Ред на Лъчко. Такава била колата в Subaru Лобаро. Това е колата, дето най-често се късва от абсолютно всички автомобили в Полша. На пакти ли? Той не може да се завърти, той не може да се сили. Слаби са му гумите и няма да се въпърти. Това е 220 коня, нашите сте до 100 пик от 125 коня, моята е 140. Обаче виж на втора не ще да мутне надолу да включи на първо. Не можа да се залепат. Аз щях си лепа телефона на стъклото, аз снимам с него, не можа да го залепа. Да гледам, кой го беше направил с един ластик. Митака бе. Той де дърпаше БМВ-тата. Ага, с един ластик за огледалото. Един ластик за огледалото и ясно. Или от тия женските, дето засващат плитки, платняници. Да бе, още по-лесно ще стане. Нещо